Здравейте, готини пичове! Днес искам да ви разкажа как взимам решение дали да купя даден парцел, дали си заслужава инвестицията, колко ще ми струва всичко, защо тази сделка е на път да пропадне и общо за всеки, който някога мисли да инвестира в парцел с цел жилищно строителство, това видео е за теб. Се представя набързо, тъй като в YouTube не съм много разпознаваем. Аз съм Димитър Калайджиев, занимавам се с имоти от 12 години, имам 150 човека екип в 3 града, имам там написани няколко 4-5 книжки, много семинарчета, агенцията ни е в топ 5 в България, строя сгради, инвестирам в имоти, общо правя доста неща, свързани с имоти и смея да твърда, че ги разбирам нещата. Нека видим дали наистина ги разбирам. И сега ще ви покажа един парцел, който се намира точно в съседство до сградата, която строя в Пловдив. Това е Пловдив, тук се намира квартал Южен, това е Беломорски. Беломорски, между другото, е район, който така целият Южен, Беломорски, Остромила, тая част е като Малинова долина преди 3-4 години, все още не е толкова развит квартал, все още инфраструктурно се подобрява, но всеки е започнал да строи тук. Има стотици хиляди РЗП, което е стартирало, което е завършено и което тепърва ще стартира. И на мен ми излезе такава възможност тук, ето в този парцел, ето в това парче, даже пише Солвия. Започнах жилищна сграда, която е с 2400 РЗП, който не ми е гледал предните видеа как се строи сграда в София и как се продава, не в София, как се строи сграда, жилищна сграда и как се продава жилищна сграда, изгледайте ми миналата поредица, тя е свързана с тая и ще ви даде един цялостен облик на това как да избереш парцел, как да сметнеш нещата, какви способи. Аз може би съм единственият инвеститор, който дава такава правдоподобна и детайлна информация за строителството на сградата, за цифри, за това как смятам, така че виж старите видеа в профила ми, ще си много доволен. Събскребни се, коментирай, лайкни, нещо направи, дай ми буст на това видео, защото съм сигурен, че е полезно на много хора. Помогни това съдържание да стигне до повече хора, ако па не искаш да помагаш, живи здрави, гледай си, окефи му се и това е. За тази сграда, която вече е над 14 и е разпродадена, тъй като аз си търся нови проекти, ми излезе възможност, ето тук тия ягоди, дето ги виждаме, всъщност са зона за строителство и в момента, ето тук, това е стара сателитна карта, но ето тук това нещо е започнало, строителство около мен, аз съм на АК-14, ето тук, това е тук що завършило с АК-16, ето тук отсреща също има започнало строителство, общо това цялото нещо, ето тук има един огромен затворен комплекс, който се строи. Това цялото нещо е, ето тук също се строи, това са нови сгради тук също се строи. Целият район се преобразява в момента и това е един парцел, който по принцип по регулация минава път ето от тук и слиза надолу един път, т.е. това е парцел на две улици с две лица. Тази зона тук ще е един голям булевард, който ще е като второ околовръстно на Пловдив. По принцип този район е доста интересен. Така, но тези собственици искат определени условия. Те не знаят какво искат, общо, тъй като в пазар като днешния, който има адски малко предложения за парцели, пазара е в пика си, дори да кажем, че малко предобри пика, в един такъв силен пазар, в който всеки става инвеститор, всеки става строител, всеки става брокер, всеки се обръща към имотите, защото масата хора винаги чакат до последния момент, докато някакъв актив стане много известен, стане много разпознаваем, почне да се говори по новините, да се пишат статии, че имотите гърмят, чак тогава идват купувачите, идват инвеститорите, идват всички да стават част от пазара. Това означава, че всъщност са закъсняли, защото когато за един пазар, дали ще е биткоин, дали ще е недвижими имоти, стане много модерно да се говори за това, това означава, че си изпуснал влака и малко си позакъснял. Тъй като в момента се намираме в един такъв етап, в който мога да направя референция с 2008-2009 и 2008 имаше така много продавачи на парцели, които се надъхваха, за техните парцели се наддаваше
и те се чувстваха богове, че има толкова много инвеститори, които, видиш ли, искат техния парцел и тяхната земя. Та случая тук е абсолютно същия. Тези хора се срещнаха с мен и след мен се срещнаха с още сигурно над 20 човека, имат 15 предложения, всеки им предлага някакви обезщетения, пари, вече хората се объркаха тотално, не знаят какво да правят, не знаят на къде да поемат, не знаят обезщетения ли да направят, ама пари ли да вземат, ама колко апартамента, ама 100% се качват всеки ден. И всъщност това наддаване води до тежки спекулации, които спекулации в последствие, ако пазара го понесе, го плаща крайния клиент, защото когато някой инвеститор, който е или аматьор, който те първо иска влезе на пазара, или е някакъв, който е голям оптимист и вярва в това, че пазара винаги ще расте, може днес да обещае на тези пичове някакъв по-голям процент обезщетение, който към дата днешна не излиза сметката и ако примерно след една година, година и половина, когато тръгне строителството на сградата, цените се повишили с 15-20%, той ще се надява на това да продава на по-скъпо и да му се вържи сметката. Но аз съм консервативен инвеститор, аз никога не смятам нещата оптимистично, винаги ги смятам консервативно и гледам и съм такъв честен и с собствениците на земята. Аз винаги им поставям цифрите и им показвам, вижте колко аз ще спечеля, вижте вие какво ще вземете, вижте какъв ще е разхода, за да знаете какъв е риска. Но, за съжаление, пазара е луд в момента, собствениците са станали алчни, всички са станали алчни и няма чуваемост. Тук този парцел в момента се води земеделска земя все още, нива, но попада в район, в който е ЖМ, жилищно строителство, кинта е 1,2 до 10 метра, може да се построи 4 етажна сграда и трябва да се смени статута. Тоест тук има една година, около 8-10 месеца промяна на статута и предназначението на земята, за да може да се извади виза, за да може да се тръгне да се входира проекта за одобрение. Когато знаеш района какъв е и когато знаеш общия устройствен план на дадената община, не е нужно да чакаш да проектираш, особено в такъв район, както е Малина долина. Това не е район, който трябва да правиш РУП или индивидуален ПУП, за да изясняваш параметрите на застрояване. Тук те са фиксирани, това е свободно стояща сграда, няма утежнения, няма калкани, няма отстояния, които трябва да спазиш, всичко е страхотно. Така че проектанта може още сега на това ниво да знае какво може да се построи. Тоест, ако ти намериш такъв парцел в такава зона, можеш да си буташ процедурата и паралелно да проектираш. Не е нужно да чакаш виза, за да се потвърди параметрите на застрояване. Това направих и аз, тъй като аз съм човек, който винаги, когато тръгне да преговаря с собственици на земя, аз съм един от малкото инвеститори, който прави идеен проект, който е доста напреднал идеен проект, за да може собствениците да си представят каква ми е концепцията, каква ми е идеята, какво ми е разпределението, какво мисля да направя като фасада, като вътрешно разпределение, като ситуиране на парцела. И това съм направил тук и сега ще ви покажа всъщност след малко какъв проект измислих за този парцел. Целта на този проект е от една страна да покажа концепцията си и намеренията си, от друга страна хората да имат ясна представа какви обекти, колко обекти ще получат, защото когато подписваш обезщетение и пише 26% от бъдещото прогнозно РЗП от еди колко си, по принцип този предварителен договор не е много, така да кажем, малко ефективен, защото предварителен договор, в който няма ясно обозначени индивидуални обекти, е хвърчащ лист, който е добре да го имаш, ако нямаш друг вариант, но във всяка една от страните може да предяви претенции да развали договора много по-лесно. Затова е хубаво да имаш идеен проект, на който да стъпиш, да индивидуализираш кои обекти остават точно за този човек и така договорът става стабилен и труден за разваляне. Така, няма да ви обяснявам повече за район, искам да ви покажа проекта, който съм направил и каква беше целта ми, както и предложението, което имаше към тези хора. Това е визуализацията, която направихме от едната страна, от другата страна. Това е от към едната улица.
Тук бях измислил един акцент с много скъпа стъклена фасада, която струва около 250-300 евро, даже мисля, че 500 евро на квадрат. Това е общите части. Хората искаха да имат две сгради в този парцел, но с парцел е малък. Може да се построи само 3300 РЗП. 2800 квадрата е парцела и за мен не си заслужава в толкова малък парцел с толкова малко РЗП от 3200 квадрата да правиш две отделни сгради, защото ще изгубиш много от изложенията. В случая, в който ние сме направили, в тази част е северната, имаме само една северна фасада, т.е. само няколко стаи са изцяло север на цялата вертикала от тази страна, всичко друго е изток, запад, юг. Ако направиш две сгради, ще имаш много повече фасади на север, отделно ще имаш повече общи части, т.е. използваемата площ за продавачите е по-малка, която съответно ще получат по-малко пари в края. Но пак казвам, че повечето собственици на парцели не разбират и си бутат там към някаква техна си концепция и всичко е наред. Тук съм измислил външни паркоместа, за да мога да надробя апартаментите максимално на дребно, на ситно. Това е подземието надолу, тук имаме рампа за подземието. И сега ще ви покажа, всъщност, избрал съм такъв стил, който е, тъй като се намираме в район, в който се продава средно на около 1300 евро на квадрат, 1350 на зелено. Аз не мога да си позволя скъпи фасади, не мога да си позволя окачени фасади, вентилируеми фасади, не мога да си позволя много луксозни опции части и така нататък, тъй като тук това е район, който тепърва се развива и идват предимно млади семейства или хора за инвестиция. И всъщност това е едно от нещата, които ти като човек, който искаш да инвестира някъде, първо трябва да направиш. Ако видиш парцел, от една страна да си го проучиш чисто технически, какво може да се построи, архитекта, проектанта да ти каже тук може да се строи това, това и това и това. Трябва да минеш през какви си процедури, за да стигнеш до виза за проектиране и за да мога да проектираме и всичко да е наред и да стигнем до разрешение за строеж. И третото най-важно е всъщност да си направиш финансов due diligence и да си кажеш, добре, окей, тук на колко мога да продавам, на толкова. Добре, значи каква концепция сграда трябва да направя, каква си, към какви типове клиенти и купувачи да насоча, към ето тези. И оттам да тръгне всъщност и концепцията за разпределение, за квадратури на апартаменти, за да може като стигнеш до проект и имаш КС и КСС, което всъщност е количествено стойностна сметка от строителя и знаеш, че примерно за такъв тип строителство, тъй като това не е нисък клас, това е среден клас строителство, в който съм заложил на такива цветове, че да създават едно чувство за лукс все пак. Направил съм два вида разпределение, след малко ще ви покажа. Единият тип разпределение е с повече тристайни апартаменти, другият тип разпределение е с по-маломерни апартаменти. Също така, по австрийски и не само австрийски третип, съм направил така апартаментите, че те са като лего. Могат да бъдат двустаен и едностаен, могат да бъде и тристаен. Целта на това нещо е първо на мен да ми даде възможност да продавам какъвто искам апартамент според пазара, защото ние предполагаме какъв е пазара, предполагаме след една година кой ще е купувача ни, но може пазара да ни изненада и да имаме други типове купувачи. И затова съм направил сградата така, че да може да бъде взаимозаменяема и да имам или маломерни ликвидни инвестиционни имоти, или тристайни апартаменти за млади семейства. Ето това са двете улици, това е бъдещия булевард, за който ви разказах, това е тази вътрешната улица, тук имаме външните паркоместа, това е подхода към подземието, това са едни алеи, които имахме идея да направим кътове за сядане, така с дървенца, да е приятно да се разходиш, да се седнеш, да си починеш след работния ден. Тук имаме едно място отредено за площадка, дали за игра за деца, дали за събиране на хората, живущите там. Това е така една зелена площ, която бяхме отредили. На партер имаме изцяло жилищна част с дворове. Всеки апартамент си е със собствен двор. Имаме само един вход, както казах.
Тук за удобство в входа може да се направят два асансьора, тъй като в единия случай зависи коя концепция се избере. В единия случай имаме 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 апартамента на етаж. Това е в един случай, защото това са все едно две тела и имаме по 8 апартамента в тяло. Пак, както казвам, затова избрах да е едно тялото, а да не са две отделни сгради, защото първо, че спестявам от тази фасада, т.е. аз имам две фасади по-малко, ако са две тела, ще имам още две фасади, които трябва да правя. Другото, което правя е, че само тази част ми е северна, т.е. имам само една спалня изцяло северна. По цялата вертикала на сградата, всичко друго е изток, запад и юг. И сега някой ще каже абсурд, какъвто Кенеф, 16 апартамента само с един асансьор. Да, едно е 4 етажна сградата. Може да мине и така. По принцип, даже по закон до 4 етажа сградата може да не е с асансьор. Но това да не го говорим сега, все пак сме 2026 вече скоро. Може в тази зона да се направят просто два асансьора един до друг, за да е по-удобно и ако са 16 апартамента да не става уж голямо задръстване. Но на ниската етажност може и това да се спести. Тук всъщност параметрите са такива, че имаме сутерен, след малко ще ви покажа и него. В него съм така направил доста паркоместа, заедно с тези отвън ми позволяват да имам толкова много апартаменти. Всъщност стандартно в 3200 РЗП сграда повечето инвеститори правят 3200 делено на 85 средно квадратура, правят около 30 до 35 апартамента. Това правят повечето инвеститори на такъв тип сграда, която има 3290 квадрата надземно строителство и примерно още 1000-1200 подземно. Общо РЗП на това нещо е 4500. Аз в 3300 съм наврял 16 по 4, 64 апартамента. Какво печеля от това, че повярвайте ми, и аз искам в даден район, където е по-скъп и по-луксозен, да направя сграда с по-малко апартаменти, с по-голяма квадратура, с високи тавани по 3 метра, с термопомпи, с окачени фасади и аз искам да имам такъв тип сгради. Не искам да строя само такова, защото това нещо е ликвидно, това е в средния сектор, в по-евтин район, тук-що развиващ се и затова съм се съобразил и съм гледал да направя такова РЗП, да усвоя така РЗП-то, че да имам максимално много единици, защото в края на деня аз ще спечеля максимално много, съответно и собствениците, защото в случая на 35 апартамента, двойно по-малко апартаменти, ако стандартният инвеститор, както правят повечето, по примерно 26% средно, защото толкова искат собственици тук, 26% беше тръгнало първоначалната оферта, че искат обезщетение, те ще получат 9 апартамента и примерно 9 паркоместа. В моя случай на 64 апартамента по 26% те могат да получат до 16 апартамента. По този начин ситуацията е win-win. Аз като инвеститор имам максимално ликвидни, маломерни апартаменти, които продавам на средна цена много повече от 1300 евро, каквато е за района. Примерно на 1390, на 1400-1450 мога да продам единици. Така също важи и за собствениците, които са дали земята на обезщетение, защото утре вместо да получат 9 апартамента, които са със средна квадратура 90 квадрата и ги продават на 1250 на мъка, те ще продадат 16 апартамента на 1400 евро и крайната всъщност квадратурата, която получаваш е една и съща. Ето, примерно на 3300 РЗП по 26% и в двата случая получаваш 858, грубо 860 квадрата обезщетение, но в един случай ги умножаваме по 1250 евро средна цена и излиза 1 072 000 евро, това, което получават обезщетените ако продадат, а в другия случай получаваме 3300 по 26 обезщетение, беше 850, по средна цена 1380 са
1 184 100 000 евро отгоре само от апартаментите, които са получили, защото са продали на по-добра средна цена. Аз тук сега го направих пак консервативно, защото съм пич, иначе по принцип средна цена, която мога да продадете, е сигурно 1450. Ако е на 1450, сега ще ви кажа колко е, по 1450 са 2 милион 250 хиляди. Това са още 150 хиляди евро отгоре. Та, всъщност, това, което правя аз с този ликвиден проект е собствениците да получат 100-150 хиляди евро повече, аз да получа също повече, защото ще мога да продавам на висока средна цена. Сега ще ви покажа и ето и сутерена да го видите. Това е подхода. Тук имаме паркоместа, които могат да станат лесно на гаражи, защото те са с преградни стени. Нарочно съм ги оставил като паркоместа и някой клиент, ако каже искам гараж, слагам му една врата за 2000 там евро, лева, вече забравих колко струва, защото толкова много оферти в главата имам, че не е истина. И имаш гараж. Тук имаме вече открити паркоместа, обаче към тях има складчета, много приятни. И тук има отделни складове. Това е сутерена, няма какво толкова го гледаме, това не е интересен. Сега ще ви покажа двата вида разпределение. И след това ще отидем към цифрите и да ви покажа всъщност моето предложение, какво беше към тях. И как смятам дали сметката ми излиза и на колко мога да продавам. Така, това е варианта с по-големите тристайни апартаменти, всъщност с апартаменти, които има повече тристайни. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, т.е. по 10 апартамента на етаж имаме в този случай. 5 от едната страна, 5 от другата. И тук разпределението е следното. Имаме един тристайн, който го има и в разпределението, което е с многото апартаменти. Този тристайн не се променя. Имаме 25 квадрата дневна, 12 квадрата спалня, една спалня малко по-голяма със собствена баня, балконче към спалнята, още една баня и още едно балконче. Това нещо тук е 84.41 застроена площ, като сложиш и добавиш общите части, защото това е застроена площ. Общите части в тази сграда излизаха към 15,2, да кажем 15%, т.е. 84.41 плюс 15%, този апартамент излиза 97 квадрата. 97 квадрата по 1300 евро с 126 000 евро, което е добра цена за този район и може да се продаде в нормален срок, защото всичко над 130 000 евро се продава трудно. Всичко под 120 000 евро се продава по-бързо, т.е. аз мога да си позволя тук и ако искам да падна на 119 000 евро, за да мога да си намаля цената на квадрат, но да продам по-бързо, мога и да продавам на средната цена на квадрат на 126 000 евро и пак е добре ликвиден имот. Тук имаме един още по-маломерен тристайн. Този ми е любим, защото първо, че е много малък квадратура, 80.31 квадрата е застроената площ, плюс 15% отива на 92 квадрата, което при 1350 е 124 000 евро. Тоест ние дигаме цената на квадрат с 50 евро на зелено, продаваме пак на ликвидна цена на 124 и получаваме един апартамент, който няма почти никакви загуби, защото няма никакви коридори. Тук влизаш, имаш едно антренце, дневната пак е 25 квадрата като този, имаме една спалня 12 квадрата като тази и тук имаме даже още по-голяма спалня от тази, и имаме дрешник към нея, имаме килер, имаме баня собствена и това, че е преходен апартамент, всъщност никакъв преход не се усеща, тъй като тази спалня е изцяло самостоятелна, има килер, има дрешник, има баня и тук не ти се налага да излизаш от спалнята гол през твоите там хора, които си на гости, за да отидеш да си изкъпеш. Всъщност заради това е основната причина на прехода да е проблемен, защото просто трябва да минеш през хола с халата. Тук няма да се налага. Имаш балкон, който е за родителската спалня, плюс хола и това нещо, това кокетно красиво нещо, което за мен е прекрасен, маломерен тристайн апартамент, можеш да му взимаш на зелено максималната цена, а като се завърши и се вземе 16, мога да направя да го пръснеш на 1500 евро на квадрат и да не ти пука. Това са типовете тристайни, всички други тристайни са абсолютно аналогични, обаче са огледални, този е огледален на този също,
и надолу всичко това се повтаря и тук имаме само един едностаен, който е много маломерен, но е приличен. 29.87 застроена площ, имаме баня, имаме балконче, имаме едно помещение от 14 квадрата, тук с коридор 4 квадрата. Тук повечето инвеститори правят така, че този коридор го вписват към дневната с кухнята и тук 4,46 плюс 14 излиза 19 квадрата и това цялото го пишат 19 квадрата, всъщност това е използваната площ 14 квадрата, но това е маркетингов трик. Това нещо е апартамент, не е ателие и е 29.87 плюс 15% са 34 квадрата. 34 квадрата по 1400 евро за 48 000 евро. Без никакви проблеми го продаваш на 1400 евро това нещо. Ето това показва, че нали, този най-големият тристаен го продавахме на 1300 евро. Този по-маломерният тристаен на 1350. А това тук нещо го продаваме на 1400, та даже може и на 1450 да пусна, ако в случая имам само 6 такива, 4 по 2, 8 само едностайни имам в сградата по 1450, ето 1450 по 34 квадрата са 49 300. Точно под 50 000 евро, не сме преминали психологическата граница от 50 000 евро, 49 300, няма едностайни на пазара, тъй като едностайни почти не се строят, а много се търсят за отдаване под наем и за хора, които се местят, примерно, за студента си да си купиш той да живее в едностайен е топ. Ето, как печелим 150 евро на квадрат повече от този апартамент и 100 евро повече от този, когато имаме маломерен ликвиден апартамент. Така, сега искам да минем на другия тип етаж, който съм разработил, за да схванете какво имам предвид. Ето го, всъщност, тристайния, който беше тук, този 80 квадратовия, с прехода тук, всъщност се превръща в едностаен и в двустаен. Махаме този преход, го затваряме, от тук отваряме една врата и от тристаен апартамент стават двустаен и едностаен, които са свръхликвидни, защото този апартамент двустайния е 50.43 квадрата, 50.43 плюс 15% са 57.99 или 58 квадрата. 58 квадрата по 1400 евро са 81 000 евро. Това е малко завишена цена, по-бавно ще се продава и на по-късен етап. По-скоро ще се продава на 74 500 делено на 58 квадрата. Тук малко прекалихме. 1003, колко беше бе? Чакай, че се 50.43 плюс 15%, да, 58 квадрата по 1300, 75 000 евро. Със сигурност ще го продадеш без никакви проблеми втория на 75 000 евро, на 1300 евро на квадрат. Този двустаен, даже може да му вземеш и 1350. 1350 по 58 квадрата с 78 300, под психологическата граница, под 80 000 евро е. Взимаме му 1350, а както знаете на тристайните може да му вземем по 1300, двустайките взимаме 50 евро на квадрат повече, 50 евро от там, 100-150 евро от едностайката и те се трупат в края на сметката. Едностайката, както казахме, му взимаме без никакви проблеми 1450 евро на квадрат и всъщност това е само тази тристайка остава тук за продаване, другите са едностайки, двустайки, едностайки, двустайки и това е един ликвиден етаж и това цялото нещо, като го повторим по 4, става 64 апартамента. 16 апартамента на етаж, мега маломерни, мега ликвидни и ако все пак някой дойде младо семейство и каже ми да, ама ние търсиме тристаен, окей, искаш тристаен, сега ще ти покажа вариант за тристаен, тук го затваряме, отваряме това и става маломерен готин тристаен. По този начин ти имаш варианти за различни типове клиенти, а те всъщност имат два основни клиента за този район, както казах, хора с по-малко средства, по-млади семейства, които биха дошли тук да си купат тристаен за 125 000 евро, отколкото в някой друг район за 165, защото нямат средства и трябва после да обзавеждат и теглят предимно с кредит и така нататък. А другите типове са хора, които или спекулират за да купат и препродадат, или взимат за под наем. Така че в тази сграда и този проект е точно за тези два типа сегменти и клиента, които съм ги насочил. Така, какви са сметките за това цялото нещо? Чай да взема да си пиша. Моля, пише тук. Как се пише? Един бог знае. Добре. Сметките са следните. 3200
Извинявам се, не е 3200. Сметките са следните, отново ще пишеме. 3300 надземно. РЗП. Надземно. Хората искаха, започнаха или с 26% обезщетение, или искаха 900 000 евро за парцела. Каква е сметката в този случай? 900 000 евро делено на 3300 РЗП са 272 евро през РЗП. Как се пише с някакъв такова? Тук има такова. Добре. През РЗП. Какво значи през РЗП? Ние като строители, инвеститори, хора, които строим и продаваме на квадрат, смятаме и разхода на квадрат. Ние имаме 272 само за парцела. Това искат те, ако тръгваме да го купуваме. Плюс средно около 700 евро за строителство. 700 евро. Плюс 25 евро за проектиране. Така. Тук, за съжаление, ще трябва да се правят някакви външни връзки, да се прекарват водопроводи, тоци и така нататък. Да кажем, че там има още около 60 000 лева, 30 000 евро. Това означава още около, да кажем, 10-15 евро за външни връзки. Ако продаваме с брокерска комисионна, 3300 минус 3%, чакай, извинявам, 3300 извинявам се, ако ще продаваме на 1300 евро на квадрат, по 3% са около 40 евро още за брокерски комисионни на квадрат и стана Манси Джейси. Какво става сега тук? Това са грубите сметки, няма влизам в детайли за други сметки, имаме и данъци, разбира се. 700 плюс 272 за парцел, плюс 25 за проектиране, плюс 12 средно евро за външни връзки, плюс 40 евро, ако плащаме 3% комисионно на 1300 евро средна цена, стана 1049 евро себестойност на това нещо преди данъци. А средната цена, на която продаваме тук, е 1300 евро. 1300-1350. И какво правиме? Като ние трябва да платим ДДС и данък печалба на 1050 евро имаме 175 евро ДДС. На 1300 минус делено на 1,2. Така, минус 1300, тук имаме 216, като продаваме на 1300, имаме 216 ДДС, т.е. ние губиме 216 минус 175, имаме едни грубо 40 евро, които губим още на квадрат като ДДС, което трябва да внесем, ако продаваме изцяло на светло. Аз съм човек, който продава изцяло на светло, работи изцяло на светло, не му занимава с глупости. Има инвеститори, които ще продават примерно на себестойността, която им е и няма да плащат никакво ДДС. Аз го смятам изцяло мотамо на светло. 40 евро ДДС и като сложим и данъка печалба от то не остана печалба, ама 250, като сложим още плюс 25 евро данък печалба, като сложим и дивиденд, ако трябва да си ги дръпнем, и стана една Манси Джейси. Какво стана? 1050 плюс 40 евро ДДС плюс 25 данък печалба. Дивидента, като го сметнем и той са, не знам колко ще е, 5 или ще е 10 или вече се обърках от тази държава. Ако ще е 10% го загазихме, защото имаме още 25 дивиденд плюс 25 и стана 1140
без да плащаш пари отдолу под масата на някакви хора да ти дадат разрешение за строеж, без да правиш никакви сгъзици, 1140 евро ти излиза грубо с ДДС, това е с ДДС, разхода за парцела, построението на сградата, всички данъци, всички глупости, и като продаваш на 1300, се оказа, че 1300 минус 1140 са 160 евро чиста печалба, 160 по 3300 РЗП са 530к. Та 3300 по 700 евро строителство, значи имаме разход да първо затваряш 900к за парцела, след това имаш разход 2,3 милиона евро за строителство и сега някой ще каже, да бе, ама то тия не е задължително да ги дадеш, защото ще ползваш парите на купувачите. Да, ама ти трябва да предвидиш поне 40% от тази сума да имаш, за да можеш да се осигуриш до грубия строеж, да си сигурен. Но доходност и риск се смята на цялата сума, не се смята на това колко ще платиш. Ако не дадеш никакви пари за строителство и само си платил парцел и успееш да завъртиш така нещата, че с парите на купувачите да построиш сградата, това е бонус. И тогава се смята и доходността ти е много по-висока. Но винаги се смята най-правдоподобно и най-важно е да го сметнеш кеш on кеш, за да мога да знаеш на база реална ти целият ти разход, каква ти е печалбата и дали си заслужава. И сега смятаме 530 хиляди печалба делено на 3,2 милиона евро целият разход за парцел и строителство. Това прави 16,5% чиста печалба за целия срок на инвестицията. 16,5%. Питам, заслужава ли си? Не, пак не и не. Защо? Защото имаме 8 месеца оправяне на документите по земята и имаме още 2-3 месеца до разрешение за строеж, една година и малко. След това имаме 2 години строителство, това са 3 години. За 3 години ние имаме 16,5%. Това е абсурдно. Сега ще ви кажа колко е на година, защото има сложна математика и така. 16,5% за 3 години. Колко доходност е на година? Да питам ChatGPT, че не ми се смета. Това е стряскащата цифра от 5,22% годишно. 5% на година. Аз ще инвестирам и ще рискувам 3,2 милиона евро, за да изкарам 5% на година. По-добре легна и да си почиваме, бате. По-добре да пикая по някакви такива стари сгради по София и да пия бира и да се въргаляме, бате. Какви си е глупости? Няма никакъв шанс. И какво правят инвеститорите? Той сега приема не мога да намери парцел и си вика, не на този пазар, взимам го. Не ми пука 900 евро, щом тия жени и мъже там, които са собственици, искат 900к, ще му дам 900к. Ще се надявам да продавам на 1450 евро и утре идва и казва на мене, Митко, можеш да продаш на 1450 евро. А той проекта му е мазал, дори не е това, което аз съм направил. Той е направил някакви апартаменти по 90 квадрата, иска на 1450 евро, не продава, мъчи се и пазара даже тръгна дава назад, защото и това ще се случи и човека фалира и умира. По-още обаче, ако фалира и умира, когато е въпрос, когато е на обезщетение. Сега ще сметнем нещата с обезщетение, за да може да сване такъв е принцип. За мен този парцел не струва повече от 600 000 евро. Инвестицията си заслужава, когато 650 000 евро макс на макс.
Защото сега аз го смятам консервативно, само 1300 евро. Да, може да измъкнеш малко повече, може да проеш на 1350, на 1380, но не е нужно да го смяташ оптимистично. Сметни си разходите, как си трябва, даже малко ги увеличи с 10-15%, прихода си го служи абсолютно реален, даже леко консервативен и виж къде се срещаш. На 16,5% за 3 години е абсурдно. Минимума, който трябва да търсиш е 35% за целия срок. Минимума. Това означава, че тук за да се получи това нещо, 3,2 милиона, за да излезе това, за което говориме, трябва да имаш 1 100 000, около 1 100 000 печалба, а не 530к. Около 1 100 000 печалба трябва да извадиш, за да мога да имаш 35% доходност за целия срок, за да мога това да се равни някъде на 11-12% на година, за да мога да има смисъл инвестицията. Иначе няма никакъв смисъл на този мащаб и на този риск. Как да се случи това да стигнеш до 1 100 000? Ами като 530к, като махнеш надценения парцел и се купи на 250-300 хиляди евро надолу, са ти ето ги станаха 890-900 хиляди евро и като се умееш да продадеш на 1350 евро средна цена, ще ги докараш до тази доходност. Така, сега да видим, чекай как се изтрива това, not safe, добре. При 3000, какво става, брат, аз съм нескопосан. Не знам как го направих. Добре, ще си пиша тук, да сванете модел. Така, 3300 РЗП. Сега някой ще каже, Митко, защо смяташ само надземното РЗП? Защото подземието винаги го смятаме 0 на 0. Всички инвеститори го смятаме така. Даже понякога, за съжаление, си малко назад от подземието. В този случай в Беломорски е напълно възможно. Аз да съм на ръба да го избия, може да съм 2-30-40 хиляди евро назад. От подземие пари не се изкарват. Има някакви случаи в някакви локации, които са много търсени гаражите и се продават по 40-50-60 хиляди евро в София и тогава мога да изкараш някакви пари от подземието, но ние винаги инвеститорите го смятаме 0 на 0 и работим само с надземното РЗП. Така, 3300 РЗП по 26%, което искаха тия хора, са 858 квадрата. Това е обезщението, което те искат. Така, 3300 минус 858 са 2442 квадрата, които остават за нас като инвеститори да продаваме. Обезщетението, още сега ви казвам, то е най-скъпо и е скъпо и е по-добре да си купиш парцела, ако можеш, и да си строиш, отколкото да дадеш обезщетение. Плюса на обезщетението, че това е лост и ти в момента не завираш 670 хиляди евро в този парцел, а тия 670 хиляди евро ги ползваш за строителство, но това си има своята цена. Винаги нещо, което е лост, има своята цена и тя е, че доходността е по-малка и печалата е по-малка. И сега ще видите каква е сметката. Така, защо е по-малка печалата? Защото тази квадратура тук ти я даваш на себестойност, това ти е разход, обаче не печелиш от нея. Тая горница, за която говорихме тук, 160-200 квадрата през РЗП, не я взимаш. Така, Остин 58 по, забравих колко беше себестойността, но да кажем с 70 евро строителство, с там другите неща, които сметнахме, около 800 евро. По 800 евро са 686 1400 евро разход за построяването на това обезщетение. Така, 3300 РЗП, това ще го изтреш, няма смисъл да го сметаме
колко е разход за построението на това обезщетение. Това е просто... Добре, всъщност защо да го изтрием? Нема да го трием. Чекай малко. Как се връща? Ева си майката. Добре, 6800... 600 800... Как се говори това? 686 400 евро ни е разхода за построяване на това обезщетение. Това е за да мога горе-долу да си сметнеш, ако искаш, не е важно, но да си сметнеш колко ти е всъщност разхода за парцела и то е точно толкова горе-долу, колкото исках да струва, защото те искаха 900 000, аз им казах, че струва не повече от 650. Та горе-долу така се получава и през обезщетение, като го сметнеш, делено на оставащото РЗП. Тук в случая излиза 686 000, делено на 2442 оставащо РЗП за нас, около 280 евро през РЗП. Ти е земята под формата на обезщетение. Така, в ония случай, който ви казах, че е надценено, е 900 000 евро, беше 270 евро през РЗП. А ако е 650 000 евро, както искам да струва и както според мен е реално, делено на 3300 РЗП са 196 евро. Тоест в един случай, ако купим парцела на реалната му цена, която според мен си заслужава е 650 000 евро, цената е 196 000 евро, а в обезщетението е 280 000 евро, 280 на квадрат. В един случай е 196 на квадрат, когато купуваме парцела на реална стойност. В случая, когато е обезщетение, е по-скъп парцел и това ви го казах вече, е нормално, защото ползваме парите за лост. И тук каква е сметката? При 3300 квадрата по себестойността за строителство 800 евро, с всичките там проектиране и така нататък, имаме 2 640 000 евро за строителство на това РЗП. Грубата сметка на 2 442 грубата сметка, изморих се, 2442 квадрата, които ни остават да продаваме по 1300 квадрата, по 1300 евро на квадрат, по 1300 евро на квадрат, това прави 3 174 600. Така, 3 174 600 минус 2 640 са 534 000 евро печалба. Тук отново не са включени ДДС и данък печалба, т.е. тази печалба ще намалее още и ще отиде някъде към 400 000 евро. Сега не ми се смята точно, показах ви в първия път как се смята ДДС и данък печалба. Та, тук в случая имаме 400к чиста печалба при това обезщетение. И сега да сметнем 400 000 евро делено на 2 640 разход за строителство са 15% доходност. Отново се въртиме около тия 15%. И първия път беха толкова и сега са толкова. Заслужава ли си? Не! Как да ги направим да се заслужава? Еми сега някой умник ще каже, ами тия пари за строителство няма да ги дадем. И от 2 640 ти каза в началото, че трябва да си подготвим към 40%, което са около милион, за да можем да сме гарантирани. Тоест ние ще използваме около не повече от 7-800 000 евро наши пари за строителство, друго че дойдат от купувачи. Това означава, че 400 000 евро грубо, делено на 800 000 евро използвани наши пари, това са 50% доходност за целия период. Да, ама не. 50% са, така е, на вложените пари, но пак ви казвам, смятайте доходността през кеш он кеш, защото ако я смяташ само през тези хубави 50%, ако дойде някаква стагнация, трябва да намаляш цените, трябва да продаваш по-бързо или дойде път друг проблем, както последните 2-3 години, и изведнъж се увеличат материалите, ти не си накупил материалите за строителство. Труда се увеличи и така нататък и след една година тръгнеш да строиш и се окаже, че цените са се замразили на 1300 евро, а себестойността на строителството е станала 850 евро заради някаква инфлация и тия 15% кеш он кеш ще станат 12, 10 и ще умреш
като куче без история, защото 10% или 12% за 3 години доходност е абсурдна доходност. И всъщност това цялото нещо аз го смятам пред собствениците на парцели и му обяснявам, че не излиза сметката, бе, и им предлагам 23% някъде им предложих обезщетение, което също е така на ръба на моите представи, но го предлагам. Те не искаха, сега обикалят някакви други инвеститори, те им предлагат 27%, па 1 милион за парцела. Нямам никаква представа как ще им излезе сметката, освен ако тези инвеститори не са някакви хакери и хакири, които да продават на 1400-1450 евро, 1500. Ако продаваш на 1500 евро, ще излезе сметката. Другия вариант, който може да излезе сметката е ако си човек, който взима кешовица и не плаща данъци, не плаща ДДС, не плаща дивиденд, не плаща нищо и като вземе 40% кеш и тогава мога пак да му излезе сметката, защото видиш ли, тогава ще има още 340 хиляди печалба и ще ги докара до тия 30-35%, което говорим, но за мен това е изключително рисково и не си заслужава отново. Така че, какво друго искам да ви кажа, имам нещо, което да ви кажа.